гонят самотна жена от общинско жилище. Събират средства за църквата Свети Харалампи в село Черногорово. Възродиха народните борби в село Дряново. На 3 май, добър вечер, гледате новините на ETV. 56-годишна жена остава на улицата, след като получи заповед да освободи общинското си жилище. Причината е, че няма адресна регистрация в Хасково 5 години назад, както се изисква по наредба. Гинка Сариева се закани да изнесе багажа си в близкия парк и да живее под открито небе, защото няма къде да отиде. Тя сама ни потърси, за да разкаже своята история. Вижте. Гинка Сариева живее сама. Тя от Хасково, но дълги години работила в град Лъки. През 2012 се завърнала в родния град, а миналата година се настанила в социалните блокчета на Георги Кирков. Не крие, че и помогнала съпругата на бившия кмет, която е и нейн работодател. Изтече срока и смениха се кметовете и ме гонят. Защо? Мисля, че причината е, защото ми е даден апартамента от бившия кмет. И може би, защото работя в неудобна фирма при неудобните хора. Договорът изтекал през февруари, а на 31 март Гинка получила заповед, че той е прекратен и трябва да напусне жилището. Това трябва да стане до 5 май. Има ли къде да отидете? Не, няма къде да отида. Не мога и квартира да си намеря, защото е непосилно за мен. 150-200 лева с тази заплата, в момента на 400 лева съм заплата, не мога да си позволя да отида на квартира. В никакъв случай. Жената изплаща и два кредита към банки и заем към сестра си, която и помогнала финансово за обзавеждане на жилището. Казва, че след плащане на всички сметки и остават 50 лева на месец. Ходилника ми е празен от 3 месеца, може да снимате. Изобщо не съм го включвала, няма нищо, защото... Няма. Трудно е, много е трудно. Гинка има двама сина, единият от които живее в чужбина, но твърди, че не може да разчита на тях за помощ. И въпреки, че вече си е събрала багажа, все още се надява да остане тук. Мисля, че има и добри хора. Мисля, чудо да стане за Георгиев ден. Както по Велик ден, така и за Георгиев ден да стане чудо да ме оставят. Надявам се много, силно се надявам. От общината коментираха, че тя не отговаря на едно от условията за настаняване в общинско жилище. Точно конкретното условие е, че тя няма по-настоящем 5 години назад адрес, който да е в община Хасково. Това условие е достатъчно, за да бъде връчена такава заповед и ние няма как да направим компромис с това нещо, за съжаление. Има доста чакащи, които отговарят на условията. Картотеката е над 100 човека. Има сираци, които също чакат да бъдат настанени с малки деца и така нататък. Че и затова трябва да степенуваме нуждите на хората. Как ще коментирате обвиненията на жената, че всъщност новата власт я гони от това жилище, защото тя е настанена там от стария кмет? Ами те всички са настанени от стария кмет, всички жилища. Ние не гоним всички. Коментар не мога да дам повече от това, защото тези, които се отговарят по наредбата, те остават. Още 10 наематели са били изгонени от общинските жилища, защото при проверките се оказало, че живеят в чужбина. Искат забрана за носене на бурки в Хасково и Харманли. Това съобщиха днес на пресконференция от ВМРО. Те ще отправят предложения към местните общински съвети, за да може да бъде въведена тотална забрана за носене на бурки. Тъй като ВМРО нямат представители в местните парламенти, те ще търсят партньорство. Днес стана ясно, че до края на лятната сесия в Народното събрание ще бъде внесен и законопроект за гражданските гвардии. Проектът, който се разработва от експертите на ВМРО, е с оперативното име Законопроект за националната гвардия. Идеята е в организацията да влизат доброволци, които да съдействат на полиция и военни, като спомагат за опазване на границата и вътрешния ред в страната. Такива отряди не могат да бъдат създавани. Затова трябва да се пипче чисто законодателно, за да може да се реши този проблем. И ако трябва да го разширим, тези хора ще се занимават и с помощ по време на бедствия по аварии, каквото прави всъщност гвардията в щатите.
Законопроектът предвижда гражданските организации да бъдат финансирани от бюджета и според представителите на ВМРО те ще излизат по-евтино. Подробностите все още не са разяснени, но е възможно доброволците да носят и оръжие. Там могат да влизат хора, които се ползват с, нека да го кажем, чисто криминално минало. Хора, които имат необходимата подготовка, хора, бивши полицаи, бивши служители на МВР, бивши военни, хора, които са готови да и имат качествата и способностите да носят такава служба, нека да го наречем. От ВМРО ще разчитат на партньори, за да може закона за националните гвардии да бъде прият. Според тях депутатите вече са готови да подкрепят създаването на подобни отряди. Контрабандно сребро в тайници и на лек автомобил БМВ откриха митническите служители на капитан Андреево. 2313 грама е общото тегло на сребърните накити. Те са били укрити в кола с румънска регистрация, влизаща в България от Турция. Шофьорът на автомобила е румънски гражданин. Той е заявил пред българските митнически служители, че не внася стоки, валута или валутни ценности за деклариране. При извършената щателна проверка обаче митничарите откриват в пригодени за тайници и фабрични кухини по купето на колата, както и в личния багаж на шофьора, пакети с 828 изделия от бял метал, пръстени, обеци, гривни, колиета и други с общо тегло 2313 грама. Извършената експертиза установила, че иззетите накити са от сребро с висока проба 925. Контрабандните сребърни изделия са задържани и подлежат на отнемане в полза на държавата според разпоредбите на валутния закон. Срещу шофьора на колата, който румънски гражданин, е съставен акт за нарушение на валутния закон и закона за митниците. Общо 5 опита за контрабанден внос на изделия от злато и сребро са разкрили митнически служители на капитан Андреево през почивните дни при проверки на влизащи в страната от Турция леки автомобили. Освен среброто са задържани 723,5 грама недекларирани златни изделия. Нарушителите са 4 български и 1 чуждестранен гражданин. Събират средства за църквата Свети Харалампий в село Черногорово. Днес представители на създаденото сдружение приканиха миряните да подкрепят реконструкцията на храма. Храмът Свети Харалампий в Димитровградското село Черногорово е най-старият в региона. Тази година се навършиха 153 години от основаването на църквата. През 1977 година е декларирана като паметник на културата. През всичкото това време е запазен автентичният ѝ вид. Времето обаче е оказало влияние и материалната база има нужда от реконструкция. През март се създава 7-членно сдружение, което да се погрижи за набирането на средства. В притвора входа, който е от западния край, и самия ход, в който влезнахте преди малко, отдолу надига доста влага и е необходимо поне на първо време оформяне и оправяне на зидовете и мазилките, докато не стигнат до самите икони, до графесените икони. Да предпазиме това. Църквата е уникална, сподели архиерейският наместник отец Георги Тодев. Цялата е изградена от камък. По предание се говори, че майстор, който е завършил църквата, е казал, и това се говори в селото, че е казал, че ако има лост да повдигне тази църква, ще се обърне без да се, да се разтури. Така ще се остане цяла. Нали, това е по предание и така се помни, нали, от жителите на селото. Строена е в турско време, има запазен ферман от султана, който е разрешил строежа на църквата, който се пази в нашия музей. За подкрепа призова е общинският съветник от коалиция ДАЗа Димитровград Стефан Димитров. Нашата община Димитровград не попада по програмата за развитие на селските райони и по никакъв начин нашите църкви не могат да бъдат финансирани. Всъщност това е и тъгата. Тъгата е, че за съжаление в един район, който се развива като община Димитровград, няма как да се поддържа християнството, особено като си има предвид, че повечето миряни, особено по селата, са не толкова имотни. Хубаво е, че последните години наистина църквите, дейността на църквите се поддържа най-вече от земеделски стопани, от животновъди. За съжаление, именно това село Черногорово е най-пострадало от гледна точка на епидемията, която се разви при животните, от гледна точка при кравите и може би най-много животни ще бъдат умъртвени тук. Със сигурност ние от КРИП, Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България, заставаме за тая инициатива, че българското трябва да бъде поддържано. Средства се набират по банков път. Номерът на дарителската сметка е изписан на екрана. Необходими са около 10 000 лева за ремонтните дейности. За целта са подготвени картички, на които също е изписана банковата сметка.
Идеята на инициаторите е не само да подпомага, а и да популяризира църквата. Празник по случай Великден се проведе тази сутрин в двора на църквата Свети Архангел Михаил в Хасково. Участие в празничната програма взеха деца от училищата Васил Левски и Климент Охридски. На събитието присъстваха и гости от Русия. Великденският празник се провежда за първа година, като инициатори са от ръководството на църквата Свети Архангел Михаил. Великден е три дни, неделя, понеделник и вторник. Двата дни са почивни и винаги третия ден е работен. И ние искаме този трети ден да, от двете училища, Свети Климент Охридски и Стива Савалевски, тук да се съберем редовно. Тази година малко се обърка работа, защото малко заваля дъжд, но тогава ще го направим по-организирано. Имахме и гости от Русия, те идват тук по нашите реки във връзка с 140 годишнията на Шипченската епопея, ще правят до година, ще направят регата тук по Арда. И сега просто искат да видят маршрута. Използвахме и това нещо да се видят всички тук, вземам децата да се видят просто. Гостите от Русия са група от 6 деца и 4 възрастни. Те са представители на православната общност на Санкт-Петербург. Хасково е само част от дестинацията, която те са решили да посетят в България. Едно много интересно пътуване по поречието на няколко реки, по стъпките после на опълченците на Шипка във връзка с 140 години от Шипченската епопея, която ще се чества през 2017 година. Сега да проверят маршрута, да го обходят, да се срещнат с много български приятели и надяваме се, че до година ще ги посрещнем вече, когато честваме, нали, този хубав празник. Кметът Добри Беливанов лично приветства групата. Топлото посрещане очарова и разчувства гостите, които на свой ред съвсем импровизирано поздравиха домакините с една от най-хубавите руски песни. Празникът завърши с голямо хоро, на което се хванаха и малки, големи, и руснаци, и българи. Да благодарим на господин кмета, че той ни уважи да дойде тук да отдели от ценното си време, тъй като той наистина е много ангажиран днеска. И да пожелаем приятно прекарване на нашите гости в нашия окръг и да се надяваме до година да се видим в по-голям състав. Честит празник на всички! Христос Воскресе! Истина Воскресе! Айде, благословени бъдете! 150 чевермета отново ще се завъртят на 7 май в най-южния град на България – Златоград. Уникалният празник се организира за трета поредна година от местната управа и привлича стотици почитатели на вкусния деликатес от цяла България. Още в 9 часа сутринта на 7 май градският парк в центъра на Златоград ще се превърне в голяма пекарна на открито. Едновременно на шиш ще се завъртят 150 агнета, изкусителен аромат ще изпълни града, а гласът на гайдите ще събуди планината, обещават от местната управа. Облечените в народни носии домакини ще представят приготвянето на характерни местни ястия в възстановени едновремешни дворове. Автентичният декор от преди век ще потопи стотиците гости в атмосферата, в която са живяли дедите ни. Празникът по традиция ще открият 101 кабагайди. От община Златоград са предвидили и фолклорен концерт на ансамбъл Българе. В програмата са включени още изпълнители, които ще поддържат градуса на веселието с кръшни хора чак до вечерта. А за да е пълен празникът на Златоградското чеверме, домакините приканват гостите от цяла България да пристигнат подходящо облечени в народни носии. За 44-ти път бяха открити майските културни празници в Първомай. На 1 май деня, чието име носи града и ден на труда по традиция, беше запален огъня на тържествата. Започнали през 1972 година, като 7 дневни, от 2002 година те продължават повече от месец. Началото на тази годишните майски празници в Първомай съвпада не само с деня на града, но и с Великден. До 2 юни ще бъдат представени 4 театрални постановки, 3 от които на местни състави, една оперета, фолклорни концерти и концерти на поп-изпълнители, руския състав и редица други събития, чакани от мнозина цяла година. Ние, като домакини и съорганизатори, най-добре знаем как се организира и провежда такъв
културен маратон. Вече 44 години огънят на тържествата се съхранява в читалището. Този огън е разпалвал в поколения млади хора любов към изкуството, възпитавал е вкус към красивото и духовното. И така ще бъде. По случай Деня на труда и празника на града, кметът Ангел Папазов отличи фирмите Хера Агро ЕООД и Гайда 2009 за принос в икономиката на общината и ветеранът лекоатлет инженер Митко Митев и децата от отбора по бадминтон за спортните им постижения. Аз се радвам днес да мога да кажа на всички наши съграждани и всички гости, добре дошли на 1 май в Първомай. Христос Воскресе! Уникален празник стана днес, защото е празник и за душите, и за сърцата. И можем да направим нашето послание от центъра на Първомай към всички жители, към всички гости и към всички наши приятели по света, че ние искаме мир, ние искаме разбирателство, ние искаме сътрудничество. Празничната програма за откриването беше подготвена и изнесена от фолклорния ансамбъл на Академията за музикално танцово и изобразително изкуство Пловдив. 1 май стана повод и тази година социалистите да раздадат балони. Този път те бяха 125, колкото са годините на тяхната партия. Националното състезание по горски многобои бе официално открито днес. Домакин на Хасковската гимназия по дървообработване и строителство Цар Иван Асен II. В надпреварата ще се включат 9 отбора. В рамките на 3 дни те ще мерят сили в различни дисциплини. Хасковската гимназия по дървообработване и строителство е домакин на националното състезание по горски многобой за втори път. Този път, освен домакините, участие ще вземат отборите от Мъглиш, Кърджали, Банско и Велинград. Сили ще премерят и възпитаниците на гимназии във Варна, Берковица и село Чумаковци. С особено внимание ще следим вашето участие, тъй като ще имам едно предложение в декември месец да покажем пред Европейската комисия какво правим ние в областта на професионалното образование чрез вашия горски многобой, като привлекателност и като желание да има професионално образование в областта на горското стопанство. Сигурен съм, че всеки един от вас ще покаже наученото, защото се готвят от най-добрите преподаватели. Такова състезание е неповторимо в цяла България, най-сложното, най-трудното и най-отговорното. Първият етап на надпреварата започва утре. Участниците ще трябва да разпознаят различни видове и да засадят фиданка. Те трябва да преминат и през пункт за риболов и стрелба с пневматична пушка. След него състезателите ще бъдат оценени и следва втория етап. Имаме няколко пункта. Първият пункт е разглобяване и изглобяване на бензиномоторен трион отново за време, след което с този трион трябва да отрежат прецизно две шайби. Отиват на терен да повалят дървета на терен, който ни е предоставен от община Хасково. Дърветата са обикновено с диаметър 35 см и височина от около 3-4 метра. Повалят, кастрят и кубират. Хасковската гимназия по дървообработване и строителство е печелила горския многобой 3 години поред. На миналогодишното състезание малко не достигна на учениците да завоюват златото. На откриването на националното състезание по горски многобой присъства и кмета на Хасково Добри Беливанов. Близо 500 танцьори ще се включат в фестивала на камерния танц. Участниците са от общо 43 формации. Те ще премерят сили в 4 жанра на танцовото изкуство. Тази година надпреварата ще започне на 6 май Гергьов ден и ще продължи 3 дни. За танцьорите са предвидени предметни и парични награди, съобщиха на пресконференция от Младежкия център в Хасково. ETV е медиен партньор на събитието. Фестивалът на камерния танц се провежда в Хасково за 14-та година. Танцьорите ще могат да се представят в 4 категории – народни, характерни, съвременни и класически танци. Децата са разделени в 4 възрастови групи, а измежду тях има и направление професионалисти. Има страшно много работа по подготовката на един такъв фестивал, защото, както вие сами знаете, той е национален фестивал. Участниците са от много места, идват от градове, от национални гимназии, професионалисти и непрофесионалисти, както и от нашите собствени състави, всичките се включиха тази година, които са в Хасково. Програмата ще бъде 3-дневна.
Общо 490 танцьори от 43 формации са заявили участие в фестивала на камерния танц тази година. Те ще пристигнат от 10 области в страната. На сцената на Младежкия център ще бъдат представени 234 танца. Изискванията към тях са да са тематични и да имат сюжет. И тази година ще бъде връчена купата на кмета. Групите се повтарят, участниците в групите се повтарят. Журито има поглед върху всички изпълнители, възможностите на всички изпълнители и по този начин се прави една така допълнителна оценка се дава, коя формация би могла да спечели тази награда на кмета. Тричленно жури с председател доктор Татяна Соколова ще оцени изпълненията на танцорите. Началото на фестивала ще бъде поставено в петък от 16 часа, а програмата започва с категория народни танци. За всички формации са предвидени грамоти, а предметни и парични награди ще получат победителите на първите три места във всяка категория. Осем медала завоиваха димитровградските борци на държавния лично отборен шампионат за юноши в Бургас. С един златен, два сребърни и пет бронзови медала димитровградчани спечелиха и титлата в отборното класиране. Тима събра общо 68 точки, изпреварвайки втория черноморец Бургас с цели 29 точки. След 60 години прекъсване в Симеоновградското село Дряново възродиха своя събор и традиционните народни борби. Един от основните поводи е бронзовия медалист от Европейското първенство по борба Николай Куртев, чието село е именно Дряново. Атмосфера от събитието вижте в следващия репортаж. Музика, оспорвани схватки и атрактивни награди. Всичко това присъстваше във възродените народни борби в Симеоновградското село Дряново. Организатори на събитието са кмета Диньо Петков и Росен Бонев, президент на Симеоновградският клуб по борба Вълко Костов. Поканили са всички, които са били жители на това село. В това село сега сме около 100 и някой човек, пък беше 1200 човека преминуващи. Значи имало е живот тук, но сега искам да се възстанови до някъде. И дано до година пак да сме живи и здрави, ще го организираме наново. На Лая, в двора на старото училище в Дряново, излязоха от деца до мъже. В състезанието се включиха и момичета. Само малка част от качествата си показаха и борци, носили медали за България от световни европейски първенства. Николай Куртев, в чиято чест бяха организирани борбите, също се включи в схватките. Горд съм от това и се радвам, че допринасям по някакъв начин за престижа на селото и за самата борба, по принцип. Аз идвам не много често тук в последните години, но като си дойда съм много доволен, че съм на това място, много ми харесва. И така, и се радвам, че има такъв празник. И както казаха, следващата година отново ще има и искат да го възродят да има всяка година. Борбите продължиха няколко часа, част от победителите позираха с наградите си. Празникът в селото не мина и без задължителната гощавка, за която се погрижиха майстори-готвачи. Отборът на Свиленград се класира за финала в Арепубликанска хандбална група за жени. В полуфиналите тимът детронира шампионките от Бъки Габрово с 2-0 победи. За златните медали свиленградчанки ще спорят с отбора на Етър Велико Търново. Финалната серия започва в средата на месеца, като се играе до 2 победи от 3 мача. Хасково 2012 е вице-шампион на България. Баскетболистките стигнаха до сребърните медали в шампионата след драматична финална серия, спечелена от Монтана 2003 с общ резултат 3-1 победи. Вълнуващо първенство с вълнуващ край. Заслужено до финала стигнаха Монтана 2003 и Хасково 2012. След две победи за Монтана в първите два матча от серията, в третия Хасково 2012 успя да намали за 2-1. Първият матч Монтана бе изключително спорван, а хасковлики стигнаха до победата с една точка разлика. Така се стигна до четвърта среща в серията. Там обаче домакините от Монтана 2003 наделяха и след общо 3-1 спечелиха златните медали, а Хасково 2012 стана вице-шампион. Въпреки че Лена Станкова и компания не успяха да стигнат до титлата, те записаха исторически успех. За пръв път отбора игра финал в шампионата. След два финала за Купа България и две трети места в първенството, Хасково 2012 прибави към витрината си комплект сребърни медали от държавния шампионат. Относно скептиците, през сезона тимът доказа, че освен да разчита на единици, може да играе и отборно. А екипът, отговорен за селекцията, показа, че и тази година си свършил добре работата. След края на сезона баскетболистките и ръководството могат заслужено да си починат. А за следващата година със сигурност ще се търси реванш от Монтана.
Това беше важното до този час. Вие останете с програмата на ETV и прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер!